Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Днес ще ви говоря за един елемент бор, който е много добър за подхранване на растенията в нашата градина. Боръксът е природен материал, източник на важен елемент бор. Боръксът е евтино и ефикасно антисептично, противогъбично, противовирусно, инсектицидно средство. В природата има естествени залежи от този минерал по цял свят. Боръксът е алкална сол на слаба борна киселина. Водният му разтвор е силно алкален. Използва се за премахване от организма на натрупани в него флуор и тежки метали. Използва се също така в градините като инсектицид срещу мравки, бълхи, термити и хлебарки. Една супена лъжица боръкс и една супена лъжица захар се слагат в половин чаша вода. Добре се разбърква и се пръска. Гледаме водата да е топла, иначе боръксът няма да може да се разтвори добре. Може директно да се пръска по местата. Работим с ръкавици, защото може да причини кожни алергии. Този минерал е чудесен хербицид за борба с плевелите в градината. Той е 100% органичен и не уврежда природата. 10 грама боръкс в половин чаша топла вода се прибавя към 2 литра и половина студена вода. Поръсваме плевелите, като внимаваме да не напръскаме другите растения. Борът присъства във всички растения и необработени храни. Изкуствените торове възпрепятстват абсорбирането на бор от почвата от страна на растенията. Недостигът на бор, заедно с недостига на магнезий, е особено пагубен за костите и зъбите при хората. От значение за метаболизма на важни хормони и калции в човешкия организъм. Боръксът също така е много важен за развитието на растенията. Боръксът съдържа 11% бор, докато борната киселина е с 50% повече бор. Спектърът на приложение на борната киселина е много широк. От медицината, през фотографията, производството на стъкло и се стига до ядрените реактори. Борната киселина се използва в доза 2/3 на боръкс. С концентрацията на бор трябва да се внимава много, защото високите концентрации са токсични. Затова аз лично използвам боръкс. С какво е полезен за растенията борът? Борът има положителен ефект върху метаболизма, допринася за производството на хлорофил, помага корените да дишат. Различните почви имат различно количество бор. Виждаме липсата на бор в растенията, като хлорозни петна по младите листа и пожълтяване. Листата издребняват, деформират се и опадат. Връхните части забавят развитието си, а страничните обратно усилват. Растенията цъфтят слабо, а забрази почти не се формират. За получаване на качествен разтвор е необходимо част от водата да се загрее до 70-80 градуса и след разтваряне на боръкс да се долее до необходимото количество течност. Обикновено доматите се подхранват с бор 3 пъти в сезона. При формиране на пъпките, по време на цъфтеж и при плододаване. За повишаване на добива 10 грама боръкс се разтварят в 10 литра вода. Срещу фитофтороза и за подхранване 10 грама меден сулфат, това е син камък, и 5 грама боръкс в 10 литра вода. Или 5 грама боръкс, 20 капки йод и 2 кофички кисело мляко или суроватка се разтварят в 10 литра вода. Борът повишава издържливостта срещу студ и суша и укрепва кореновата система на растенията. Една от важните функции на елемента бор при растенията е, че нормализира синтеза на азот. Доказано е, че използването на боръкс за домати, краставици, тиквички, пипер, патладжан се увеличава добивът от 15% до 30%. Най-добре е да се пръскат растенията в сутрешните ранни часове или вечер с разтвор на боръкс, за да не изгарят листата на растенията.
Пулверизатора да е поставен да пръска мъгла, да не се образуват големи капчици и да не се стича по растенията. Борният разтвор защитава от мравки, а знаете, че мравките носят листните въшки по растенията. Златно правило при използване на бор е 5-10 грама боракс в 10 литра вода за листно подхранване преди цъфтеж, по време на цъфтеж и по време на плододаване. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да дадете палец нагоре и да се абонирате. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!